Здравейте, приятели! Дойдохме тук на около 400-500 метра от основното събитие, където направихме днеска граждански арест на този автомобил. Ще обърна камерата да видите. Секунда само, така е добре. Така, набързо само да ви кажа, вече автомобилът е със сложени лепенки. Около 2 часа на обяд този автомобил с един субект, който се представи за ветеринар, дойде горе в базата на Бай Георги, започна да пръска. Знаете ли какво пръскаше? Пръскаше храната на животинките. Този индивид, който е ветеринарен доктор, пръскаше храната, разбирате ли? Сега ще ви покажа. Ето тук вътре днеска направихме на много лайфове. Е машината за пръскането и химикалите. Утре ще установиме. Наложихме граждански арест. Тук в рамките на около 4 часа и половина, 5 часа имаше наши патрули. Бяхме заобградили този автомобил от над 200 човека. Имаше и от полицията екипи, те все още са тук. Ето тези екипи, които виждате с светлените, това са наши екипи. Там среща има още 2 екипа. Тук също е наш екип, които сме оставили. Цяла нощ ще бъде варнен този автомобил. Утре сутринта с наш адвокат и с хора ще бъдат взимати проби. Ние ще искаме независими проби за нас, да видим веществото, по-точно какъв е състава на веществото, което пръскаха. И една любопитна информация, кой наложи граждански арест на автомобила. За голямо негово нещастие, този човек си позволи да пръска един от автомобилите на нашите хора. И да ви кажа, пръскаше автомобила, когато влиза в заразената зона. Разбирате ли? По логика, когато има заразена зона, без значение тя от какво е заразена, се пръскат автомобилите на излизане. А този индивид, псевдодоктора, доктор Менгеле, доктор Смърт, както го нарекаха тук местни хора от Велинград, той пръскаше гумите на автомобила при влизане. Това означава, че той умишлено е слагал някакво вещество, което има естествено към момента недоказан произход, неустановен произход, но самия факт, че той е пръскал гумите на автомобилите на влизане, но за наши щастие това е първият автомобил, който така и не влезе в зоната. Така че имайте напред, че ние сме локализирали, най-вероятно сме предотвратили това тровене, което той искаше да направи на животинки на Бай Георги. Още първият автомобил, който е напръскал, се оказа на наш приятел, капитан от запаса, МВР служител, който се усъмни в дейността на този човек и ни се обади. И първото нещо, което направихме, обадихме се на нашите приятели горе от акцията и направихме граждански арест. Да видите как работи системата, безкомпромисно. И ето го автомобила. Утре ще разберем какво точно. Другото, което мога да ви кажа като любопитна информация, е същия този доктор Менгеле, доктор Смърт. Докато правихме тук акцията с ареста на въпросния господин, оказа се, че той лично е умъртвил хиляди домашни любимци, по-точно не домашни, а любимци, които са на всички нас и които се разхождат по улиците. Те също са домашни, въпреки че няма дом. Ето този престъпен индивид. Просто получих информацията малко по-късно и нямаше как да му задам въпроси на доктор Менгеле. Но и това ще стане. Имайте на предвид, този човек е от Велинград. Доктор Семерджиев. Вече е герой от социалните мрежи. Доктор Семерджиев, запомнете това име. Ето ви номера на колата му. Навсякъде, където пристигне, нека да бъде посрещан подобаващо. Ето е Пазарджик 1709 КХ Hyundai червен. Имайте да предвид, че такива химически препарати не могат да се возят в лични автомобили. Или най-малкото, ако те са такива, трябва да имат обозначение, че носят препарати за обеззаразяване. Виждате ли наглостта на това ще се спестя епитетите, доктор Смърт, както го нареках, доктор Семерджиев, наглостта му колко и докъде стига, че с личния си автомобил най-вероятно е взимал доста тлъста сума, естествено, и е започнал една процедура по тровене, естествено по заповед на
на своите господари. Днеска излезе информация в BTV, Нова и Канал 1. Всички вие следите и електронните медии, но знаете, че те са продажни и всичко, което те казват е лъжа. Така че те излязаха с информация, че днеска са взимали проби. Проби са взимали горе от ранчото на Бай Георги. Абсолютна лъжа. Аз съм тук вече четвърти ден и съм мърдал. Днеска и двата екипа на Нова и на BTV бяха тук. Излъчваха от мястото на събитието, където съм аз в момента. И те казаха, че са взимали проби, които вече пътуват за Монпелие, Франция. Нито са взимали проби, нито, не знам, може да пътуват някъде, но те си знаят накъде. Само трябва да им зададете въпроси, като не сте взимали проби, как така, по какъв начин и откъде сте ги взимали. Те не са от тук, бъдете сигурни. Около ранчето има такава охрана, сме създали временен щаб, инициативен комитет, начело на който е и бивш полицай капитан, така че шанса някой да се промъкне до въпросното ранчо е нулев. Направихме тази грешка в началото, отровиха 2 кучета и от тогава достъпа там. Имаме и специални средства за видеонаблюдение, те са само наши, никой не знае, така че по всяко едно време виждаме кой как и защо се движи в района. Така че да ви кажа, това, което са измислили, най-вероятно плана, който са измислили нашите приятели сатанисти, просто ще се провали с гръм и трясък. Направете тази информация достояние на всички българи, на всички по целия свят и не само българи, да разберат как се управлява в България. С мафиотски приеми и с факти, които естествено не са истина. Имайте да предвид, че тук има хиляди хора вече горе. Днеска дойдоха над 150 джипа от офроуд клубове. Видяхте преди малко, бяхме на място. В момента има върволица от коли. Тук в целия регион, само да ви кажа, че улицата тази, която виждам, поне от края до края е запълнена. Може би вие не я виждате, но ето вижте, в далечината се вижда. Виждате ли? Това всичко са коли, които са паркирани на пътя. Да, то просто няма място. Те просто са си спрели на улицата. Както обявихме в събота от 14 часа, общо национален митинг в защита на Бай Георги. Българи от цяла България, от целия свят, елате, ще бъдете свидетели на нещо грандиозно, което до сега не се е случвало. Това е изцяло организирано от едни хора, които нямат нищо общо с мафията, които не са контролирани. Ще присъствате на един процес, който за първи път не е контролиран от някого. Така че викайте приятели, викайте роднини, вземете, ако може и децата си. Наистина, тук духа е уникален, духа е български и тук се случва нещо уникално. Имате напред, че тук всички, които са в района, просто е нещо невероятна обстановката. Българи, турци, роми, помаци, всички етноси, пееме химна на България, пяхме песента за капитан Петко Войвода. Дойдоха преди малко кукери от Банско, от Драгиново дойдоха офроуд клуб, от други места дойдоха офроуд клубове. Също така каняме всички, които са от цяла България, всички, които обичат България. Това е място, където трябва да засвидетелстват подкрепата за Бай Георги. Борбата за стадото на Бай Георги е борба за България, повярвайте ви. Тези хора са решени на всичко, само и само да убият това стадо. Всеки ден се раждат между 5 и 10 агънцата. Тези агънца са символ на живота. Тези сатанисти се хранят от това, че убиват живота. Затова много ви моля, мобилизирайте се на макс. Вземете каквото можете под ръка, елате горе, вземете си и храна и вода, въпреки че домакините са прекрасни, опитват се да осигурят, но наистина има много хора горе. Затова направете всичко възможно. Като идвате да носите логистика, никой няма да ви се разсърди, жените нека да направят кладки и баници, мъжете да донесат каквото могат. Така че атмосферата е уникална. Повярвайте, никога до сега няма да присъствате и не сте присъствали на такова събитие. То не е регистрирано, то не е инспирирано, то е просто спонтанно. За това, че искаме да помогнем на един истински българин, който онзи ден му предложиха 1 300 000. А въпросът е за какво му предлагат? Да избият стадото му. Вие разбирате ли за каква наглост става въпрос? Да му избият стадото. За какво да му избият стадото? Човека, това му е семейство, той плаче, той сутрин, обед, вечер плаче. Разбиха психиката на семейството му. Двамата му сина са с разбита психика, но въпреки това те не падат на колене пред мафията. 56 милиона искат да вземат за това, че тук има едни пари за освояване. Имайте напред, че падне ли стадото на Бай Георги в Велинград, тук са нарочени за избиване в целия регион всички стада.
Молбата ми е към всички българи, които имате животни, не само овце, които имате пилета, които имате крави, които имате едър и дребен добитък, пернати животни. Елате, защото каузата на Бай Георги, каузата за Велинград е кауза за България. Трябва да спрем на всяка стена тези сатанисти. В играта вече се включи Европейския съюз. Още не е излязла пробата, но такава няма. Откровена лъжа. Няма такава проба. Те казаха, че са изпратили проба и те вече са обявили, че тук трябва да бъде потушено огнището на чума. Представете ли се за каква наглост и цинизъм става въпрос? Те сами се компрометират, сами доказват, че това е неистина. Искат проби и преди пробите те вече са обявили, че е в Велинград има огнище на чума. Чумата се намира в София в парламента, чумата вече се пренесе много бързо и в Брюксел. Така че, българи, много ви моля, направете всичко възможно, елате тук, за да покажем, че ние сме българи, можем да се защитиме. Тези хора няма да се спрат пред нищо. Убият ли животните, ние ще паднем в капана на хранителната зависимост и тогава жална ни майка. Това е за сега от мене. Да живее България!